163 на 100 от анкетираните, както виждате данните, но може би сте получили, са казали, че тази година е неуспешна. 9 на 100 не откриват разлика с предходната година, а 28 на 100, което все пак е един добър процент, казва, че за тях годината е била успешна. Нашата анализ показва, че това са отрасли преди всичко свързани с вътрешния пазар на икономиката, като почнато е отрасъл птицевъдство, фармация, селско стопанство и свързаните с тях отрасли. Тук е госпожа Алашка ме поправя комуникациите как са. Качели днеска данните на мобилните оператори показват един спад и включително и на тези услуги, които беха посочени. Нещо, което обаче особено ни безпокои, че 96% от запитаните смятат, че условията за бизнес в страната ни са се влошили и само 4 на 100 казват, че са останали без промяна. Забележете, никой не е казал подобрени са бизнес условията. Това е много тежка оценка за българската администрация. За български политически елит, защото това е част в управлението на икономиката. Тоест, това означава следното нещо, че външната криза, финансова криза, която беше тригера, който отпусна българската икономическа криза, е допълнително усилен от деформация, които има в българската икономика и неспособност на администрацията да управлява добре тази икономика. Забележете нещо любопитно, което никой до сега като не прави анализ от институциите, които би трябвало да правят анализ. Ние до сега не сме видели анализ на научни учреждения, не сме видели анализ на държавни институции. Табличката не е ли даден? Да. Вижте, не, тази табличка, това е когато говориш. Ето, втората. А, така. Забележете цифрите за ръста на брутния вътрешен продукт, условно наречен ръст, защото това е спад. Значи имаме 2008 година, първо тримесечие ръст 7 на 100, второ тримесечие 7,1, 6,8, 2008 година имаме четвърто тримесечие вече ръста е резко намален на 3,5%. И най-същественото е 2009 година, първо три месече спад минус 3,5, второ три месече минус 4,9, трето три месече минус 5,4. Ние имаме ускоряване на спада. Тоест, ние не сме стигнали дъното и това, което ние прогнозираме, че може би дъното ще стигнем първото три месече, и едва тогава ще можем да мислиме, на 2010 година, ще можем да мислиме за един отблъскан от дъното. Обемите на продажбите, 95 на 100 от записани от анкетираните са казали, че продажбите са намалени. Други 5 на 100 са запазили от предходната си година. Обемите на производството резко намаляват. 80 на 100 от анкетирани се каза, че са им намалени обемите на производство. Но тази прогноза, която и ние правиме, е подкрепена от виждането на предприемачите за развитието на икономическата криза. 52 на 100 от анкетираните очакват и 2010 година кризата да продължи. 45 на 100 очакват да се успокои тенденциите. 3 на 100 се въздържат от прогноза. И нещо, което е много съществено, че тази прогноза има отражение в техните инвестиционни намерения. Почти имаме блокиране на инвестиционната активност. Резък спад на инвестиционната активност. 37 на 100 от фирмите преразглеждат
инвестиционната си програма, преструктурирате, ще видите, че вече голяма част от бизнеса насочва своите инвестиции в квалификацията на работна ръка и получаване на съответните сертификационни документи, които да му позволяват да работят на световните пазари. И в нашата анкета имаше един анализ за бизнес средата, възможност за анализ на бизнес средата. Ако огледаме като проблеми за бизнеса, най-често посочената причина за лошото състояние в момента на икономиката е влошената пазарна конюнктура и липсата на пазари 46%. На второ место излиза бюрокрацията 37%. Българската бюрокрация се бори с сребърните медали в причините за влошената бизнес конюнктура. Корупцията, както е известно винаги, е на трето место. Нещо интересно, че до сега бизнесът посочваше като номер едно причината липса на квалифицирана работна ръка. Тази причина е вече на седмо място. Докато преди това беше номер едно 2008 година, когато икономиката беше в ръст и когато строителни отрасли, свързаните с него и производства, засмукваха както капитала, така и работната ръка в икономиката. И ако погледнем, фактически това е една от причините, която беше последните няколко години България